Успехът води до щастие. И вие можете да сте като нас. Ами аз се казвам Диана Иванова. От Самоков сме. Живеем в едно селце до Самоков. Работех като медицинска сестра 26 години в детски интензивен сектор в болницата в Самоков. От една година вече не практикувам тази професия. Казвам се Венцислав Иванов. По образование съм икономист. Понастоящем и от много години, от 20 години съм банков служител. В бизнеса беше точно това. Аз първите 3 месеца всъщност бяхме ползватели на уникалните продукти, които всеки човек, който опита, ще забрави ползваните до момента от него продукти. И всъщност видях перспективата, когато разучих маркетинг плана на компанията. Риск на практика няма, защото няма инвестиция. А възможностите за сериозен бизнес са налице.